И така, твоя ден продължава. Ние започнахме да си говорим тук с моите следващи гости. Темата е България, включена в сив списък за пране на пари. Затова ще си говорим с икономиста Владимир Сиркаров и Атанас Русев, който е директор програма Сигурност към Центъра за изследване на демокрацията. Здравейте, господа, и добре дошли. Радвам се да ви видя. Новина ли е това и каква? Лоша или добра? Усмихнах се, защото имаше и коментари с намигване, че всъщност това, че България е включена в този сив списък за пране на пари, може би не е чак толкова лоша новина. В кръга на шегата, да. Не, то, между другото, има разум от гледна точка на това, че ние като не може да си свършиме работата, по-добре да дойде някой отвън да ни бие с пръчката през ръцете, за да свършим нещо. Но генерално това е доста негативна новина, която ще има изключително много икономически и особено финансови измерения. Има многобройни изследвания, които показват, че страни попаднали в сивия, разбира се, черния списък е краен, но в сивия списък имат много сериозни икономически проблеми, свързани с намаляване на чуждестранните инвестиции, намаляване на банковите трансфери и затруднения в разплащанията. Между другото, преди два дни видях полза в социалните мрежи на един мой познат, който споделя примерно, че в Южна Корея не могат да се правят вече транзакции към България, тъй като тамошната система, най-известна, тя даже съм извадил, се казва KakaoPay, тя е много интегрирана вътре в Южна Корея, не приема разплащания с страни, вкарани в списъците на работната група. И да. Това създава проблем, разбира се. Естествено, че е проблем. Господин Русев. Ами, аз не бих бил чак толкова крайен песимист. Със сигурност не е добра новина. Знак е, че има много несвършена работа. Всъщност, аз бих казал, че това е стара новина. Очаквано беше, защото юни месец излезе един доклад на Манивал към Съвета на Европа, тази работна група. И много от основанията, заради които FATF сега ни постави в сивия списък, всъщност бяха подробно разписани в този доклад. Несвършената работа дойде покрай дългата политическа криза. Парламента не работеше, до голяма част от институциите, администрацията не работеше. Парламента извървя ни законови промени, точно свързани с прането на пари. Обаче, доколко те са достатъчни? Къде всъщност е проблема за България тук? Трябва да отбележим, че това беше позитивно. Направен беше опит, като излезе доклада през юни месец. Министерски съвет, парламент съответно се активизираха, опитаха се поне най-така належащите неща да прокарат. Бяха приети там промените в закона за пране на пари, беше приета националната стратегия за пране на пари. В смисъл, някакви стъпки се направиха. Но, за съжаление, голямата част от критиките в този доклад на Манивал са свързани с неща, които няма как да се коригират от днес за утре. В смисъл, там имаше конкретни препоръки към голям брой институции. Разбира се, най-голям брой критики и препоръки има към водещата институция у нас, която се занимава с темата ДАНС. Но имаше включително към прокуратурата, КПКОМПИ, която в момента не е много ясно точно какво се случва с частицата КОМПИ, защото, нали, разделихме я вече с новия закон за борба с корупцията. Към МВР има много препоръки по целия конспект общо взето. Господин Сиркаров, добавете по отношение на това къде е проблема тук в България, след като сме направили законодателните промени. Господин Русев подхвана темата. Обаче искам да отбележа, че ние сме в сив списък, има обаче и черен списък. Да направим разграничението. В черния списък са Северна Корея, Иран и Миянмар. Да, така. Не мисля, че заслужаваме да сме бъдем вчера. Там. Да, все още. Все още не сме стигнали до там. В сивия списък единственото, така да кажа, може би облегчение, ако може да има такова, е присъствието и на Хърватия. Като цяло, наистина, проблематиките по тези теми са изключително важни на глобално ниво и между другото това е едно от изискванията по линия на влизането ни в еврозоната.
Със сигурност това може да е допълнителен препаникамък, тъй като излизането от списъка изисква свършването на доста сериозна работа в координация с работната група, с изпълнение реално на мерките и препоръките, защото едно е на коляно да напишеш един закон и да кажеш, ето ние се преборихме с прането на пари и с ред проблеми. Друго е да го направиш на практика и външните ни партньори знаят това много добре. Позитивното, ако има позитивно, е това, което казах и в началото, че препоръките и така адресираните проблеми, колкото по-бързо се разрешат и така се тръгне по път за тяхното разрешаване, толкова по-добре. Но институциите наистина трябва да работят единно и категорично по линия на тези проблеми. В момента, лично за мен, най-важното е една много по-активна комуникация както на институциите към обществото, така и към икономическите играчи, особено към финансовия сектор. Това, което чувам от финансовия сектор е, че няма добра координация и не се знае какво се прави, има ли ясен и категоричен план, стъпки. Да, в конкретиката на комуникацията и взаимодействието. Институции и този финансов сектор. Кои са институциите? Институциите са Финансово министерство, Българска народна банка, които да координират евентуални мерки, финансовите проблеми, които могат да възникнат и как да се трасират. Има въпроси отправени към тях от различни неправителствени институции. Това поне, което аз знам до момента. Да. Именно за да има по-голяма яснота, защото когато всички поставят проблема на масата и се знае какъв е планът за тяхното разрешаване, със сигурност ефективността, ефикасността ще бъде на много по-високо ниво. Имаме ли изобщо представа за мащаба на този проблем в нашата страна? Прането на пари. Трябва да кажем, че по принцип оценка за размера на... Изобщо може ли да се направи такава оценка за размера? Няма утвърдена такава методология световна, въпреки че има много опити. Особено последните години активно се работи в тази посока. Включително и нашия център е правил опити в тази посока с една методология на Световната банка. Въпреки че има много критики към всички тези методологии. Като цяло не мисля, че България е имала огромен проблем с прането на пари. Просто чисто, ако погледнем географията на финансовите пазари, там където се генерират големите потоци, позволяват съответно да се скрият такива незаконни пари, ние сме така по-скоро в периферията на тези големи пазари. Тук през годините ние сме работили по темата. Това, което виждаме като случаи с пране на пари у нас, особено тези, които са свързани с организирана престъпност, по-скоро става въпрос за доста ниско ниво на използваните техники. Нали, инвестира се в имоти, да речем, луксозни придобивки, коли, такъв тип неща. Не казвам, че няма такива професионални парачи на пари. Имало е през годините разследвания и срещу такива професионалисти, включително на фирми, които предоставят счетоводни правни услуги. Но просто размера на оборотите, които се въртят в България, не са толкова големи, че да позволяват да правиш големи транзакции, да криеш. Имаме ли нужда от такъв механизъм, методология, която да покаже мащаба на едно такова престъпление, доколко то присъства в една държава? Колкото повече информация имаме за нещо подобно, толкова по-добре, но наистина, както вече се спомена, много е трудно да се правят количествени изчисления. Мен ми се иска да кажа и една много сериозен проблем от гледна точка на това, че България влезе в този сив списък, именно, че в момента на глобалната икономическа установка, изключително напрегната, дълговите пазари, както на държавен, така и на корпоративен дълг, са много напрегнати. Виждаме, че предстоят интересни времена следващата година, както за банковия сектор, така и за финансовия сектор като цяло в Европа. Едно подобно влизане е много сериозен репутационен удар. Тоест имаме имиджов проблем, което добавя още по-голяма рискова премия
на българския държавен и корпоративен дълг, особено когато се емитира на международните пазари, което тепърва ще става голям проблем, защото вече доходностите са много високи. С нещо подобно ще имаме още една стъпка премия нагоре. Безспорна ли е връзката между тези две неща? Влизане в сивия сектор и имиджовия проблем, което пък рефлектира вече категорично на... Има много изследвания, които показват ясни и категорични така икономически взаимовръзки, като примерно намаляване на преките чуждестранни инвестиции като дял от брутния вътрешен продукт и рязко намаляване на банковите транзакции. Ние без това сме си излепло тези преки чуждестранни инвестиции. Не знам колко по-зле можем да станем. Би било много по-страшно, ми се струва. Но... Да, да бъдем оптимисти, господин Русев. Ами, кажете нещо оптимистично на финала. В крайна сметка, голяма част от тези мерки са въпрос на фокусиране на администрацията и полагане на усилия. Значи, от всичките там 49, мисля, че са критериите на FATF. А защо не се извинявайте? Пак ви прекъсвам. Обаче си мисля да полагат усилия институциите. Ние не говорим за първи път, дори в телевизионните студия за прането на пари. Както казах, в парламента дискусии първо, второ четене, промяна на законодателството, именно за предотвратяването на такива престъпления. И в един момент ние продължаваме да говорим, че институциите не се координират, не комуникират, не работят. Защо? Нямат желание ли? Или не няма изработен механизъм? Според мен до голяма степен е въпрос на политическа воля. И сега ще ви дам един малък пример от критиките. На финала сме само да знаете. Криптовалутите. България е направила много малко по отношение на разследване на пари, свързани с криптовалути. За да постигнем капацитет в тази област, трябва да се инвестират финансови ресурси за закупване на необходимите софтуери, да речем, за анализ. Обучение на хора, привличане на кадърни хора с познания в тази област, които също са скъпи специалисти. Значи, ти трябва да заделиш целенасочено ресурс. Това е политическо решение и въпрос на политическа воля. Ако не го направиш, то няма как да се случи от само себе си в тези институции. Господин Сиркаров, съгласен ли сте? Липса на политическа воля е по-скоро проблема. Политическа воля, все пак политическата конюнктура у нас в последните две години е доста обтегната. И наистина, пак казвам, такъв шамар отвън, аз се надявам да доведе до наистина по-адекватни действия, но най-важното в момента е наистина координиране, комуникация и опит на институциите да не внесат допълнителен стрес особено в финансовата система. Това е много важно. Благодаря ви много, господа. Ще продължим темата. Надявам се, когато я продължим, вече да има някакви стъпки от страна на институциите, там на където вие насочихте вниманието на нашите зрители. А сега, уважаеми зрители, отиваме към новините, водещите теми от днешния ден.